в територията на тази част от България, на Северозападно държавно предприятие. Имахме през изминалата зима няколко тежки природни катаклизми. Едното беше мокрия сняг през октомври, който веднъж нарани гората. След това през края на декември и през януари имахме обледеняване, което предизвика тежки повреди върху горските насаждения. Както разбрах от колегите, които ще дадат повече детайли, засегнати са над 5000 хектара гора. И вероятно засегнатата паднала маса, която виждаме като повредена, надхвърля 240 хиляди кубически метра. 240 хиляди кубически метра, превърнато в камиони, тирове. По 30 тона са почти 200 км. От тук до София, тира до тира наредене. Защо го казвам това? Защото тази маса, която виждаме, е паднала около нас навсякъде. Това е ресурс, който от сега трябва да се събере. Ако не се събере, разбира се, ще кажете нищо фатално, но не е така, тъй като предстои лято. Тази маса ще изсъхне. Тя веднъж ще даде възможност да се развият много насекомни вредители и други вредители. Но по-страшното е, че като изсъхне, тя е силно пожароопасна. Затова трябва час по-скоро усилията на местните горски стопанства, на цялото държавно предприятие да се насочат към усвояване на тази маса. Ще кажете, защо е пострадала толкова много гората тук? Едно от нещата, които имахме за цел да ви представиме, аз също да се запозная на терен какво се случва, е да добиете реална представа в какви условия трябва да се работи. Виждате, когато имаме една регулярна сеч, нещата се подготвят. Имаме пътна мрежа, между дървета може да се минава. Сега тук всичко е през глава, както се казва. Няма дърво, което да можем да кажем, че се е запазило. Ние сме започнали, извършили сме една голяма част от инвентаризацията на пострадалите насаждения. Продължаваме с инвентаризацията, защото виждате, това не е лесна работа, просто е непроходимо да се ходи и да се измерват дърветата и да се установява тяхната кубатура, но все пак правиме огромни усилия, времето вече се подобрява, напредваме с инвентаризацията, започваме с провеждането на процедури, отдаването на тия насаждения и да се започва да се работи, защото, както каза господин Костов, каквото можем да усвоиме като строителна дървесина, то ще бъде до края на май месец 2016 година. От тук нататък, както и господин Костов каза, следва по-големия трафик. Това създава допълнителна работа. Едно от мероприятията, които така планираме, наред с табелите, които се поставят в сечищата, да направим и снимки, ето това, което виждате в момента, защото част от тази дървесина, като се изсече, така повалена, пъните се изправят и едва ли не, снимайки след 2 месеца, да кажем, когато бъде изсечено, някой ще каже, виж тук какво направиха, голи площи и така нататък. Друго нещо позитивно през последно време, което искам да спомена, това е обявяването на още 4300 хектара в района на регионалната дирекция по горите като нови защитни гори. Това са гори предимно в горната част на планината, на скални и урвести терени, които точно с тази цел бяха обявени, за да дават една устойчивост повече на терените. Която е чиста по